Какво се случи всъщност? Не успяхте да стигнете и до класиране за световното първенство, която беше голямата цел? Еми, разочароващо представяне за нас. Не знам какво се случи. Не можахме да отбележим гол. И няма какво да кажа. Не мога да се оправдаваме с нищо. Ние сме си виновни. Имахте ли усещането, защото и треньора ви каза няколко пъти, че нямате игрова практика? Чувствате ли се самите вие по този начин? Не мога да кажа, че нямаме игрова практика. Ние все пак играме всяка година квалификации, елитни квалификации. Не знам аз каква е причината. За да не бъдем негативни, все пак сте сред най-добрите 8 в Европа. Какво като равносметка си казахте, направихте след края на това европейско за вас? Не знам, според мен взехме си поуките от това представане на европейското първенство. Не може, не ни задоволява това, че сме в тези 8 най-добри. Няма какво кажа, не знам. Какво видяхте като разлика между български и останалите отбори, каква е оценката? Не, мисля, че няма такава разлика. Не сме показали с нещо, че сме по-малко от другите отбори, не им се давахме. Просто нямахме шанса да отбележим гол. И така мисля, че добре се държахме на терена и не се изложихме така.